If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe on you. Включвам се да ви покажа каква мъгла има. В смисъл, тук гората не се различава от небето. Здравейте, приятели, добре дошли в поредния влог. Ако чуете какво е това, това е любимото ми на метал, който мисля, че и друг път сте го виждали в друг влог, в нова прическа. Мисля, че. Но сега, след дългата ми пауза от 2 дни, 2 дни ли бях? Не съм сигурна, тези, които ги видят да напишат колко дни не съм снимала. След дългата ми пауза от неснимане, най-сетне реших да се включвам. Причината, поради която не снимах, не е, че бях болна, напротив, бях много добре, но просто бях много натоварена и нямаше как да снимам. И затова сега започвам да снимам. Между другото, къде отиде? Ето, новият ми телефон дойде с новия протектор. Ето този телефон ще снимам, този тук, който се вижда в този. И протектора за сега изглежда добре, не изглежда менте, но ще видим как ще издържи и той след дългите ми изпускания. Аз винаги изпускам от телефоните страшно много. Ето. И да, между другото, мисля да си скоро, ако продължавам да се стискам така, мисля да си закупя камерата, как беше, Canon G7X, съжалявам ако произнасям грешно, LLEE, и защото с нея снима Милена, много хубава камерата, може да я потърсите в интернет или ако не ми се търсите направо, ето е тук, това е тя. И да, като цяло това е, защото се е прибрал в училище. И между другото, може би, нали ви казах в други влогове, че на 2 марта имам рожден ден. Това спада, кога спада? Утре 1 март, вече други ден, да, четвъртък имам рожден ден, но няма да го празнувам тогава, защото повечето хора са заети четвъртък, нищо, че петък няма сме на училище, защото е 3 марта, так. И съжалявам, ако говоря тихо, просто съм отвикнала да снимам клипове, влоговете. И четвъртък ми е рождения ден, петък, да, мисля, че петък беше, да, петък вечерта, първият ми братовчет и Леля ми и неговия баща идват за рождения ми ден и събота мисля, че се пада, мисля, че събота ще го празнувам. Още нещо и да, това е за сега. И най-сетне си му, надявам се да ви задоволя. За всички, които се чудят как изглежда една моя тетрадка по математика, български, ЧО, какво се усетите. Тук съм писала една информация. Така изглежда една моя тетрадка. Цялата е в маркери, в най-различни цветове, в мои подписи, сърца, звезди. Въобще, какво се сетите, абсолютно всяка една цифра и една буква е отцветена в маркер. Просто мен така ми харесва. Надявам се да може да се види добре. Между другото, аз по принцип не пиша в такива тетрадки отгоре-надолу, но просто онзи ден ми беше свършила тетрадката в класа, пишехме нещо много важно и намерих този тефтер в страницата ми и затова писах в него. От 9 ходих до баба, за да я видя и след това на връщане реших да мина през книжарницата, за да взема малко мартеници, да може утре, когато отида, защото все пак е 1 марта, да дам мартеници. Извинете ме, не спира да ми пише, да дам мартеници на моя клас, на госпожите ми, на братовчетки, познати, мама, тата и така нататък, на роднините ми. И сега ще ви покажа какви мартеници взех. Не пиша бройка на нито едни. Тези бяха за 1 левче, супер ефтини и ми хареса детайла. Те са черни, може да изглеждат сини, но са черни. И са с едни кристалчета вътре, само за 1 левче. Реших да ги взема. За всеки случай, ако не ми стигнат мартениците, тези отново са за 1 левче, реших да взема ето тези, които са с червени камъчета.
Всъщност бях взела и още едни, които са 2 лева, защото по-скъпи са, защото са по-хубави. Бяха много по-плътнени, по-дебели и са с как се наричаше това? С бели цветчета големи. Това деца завръзва. Но реших да не ги взимам, защото първо, че на мен със сигурност ще ми стигнат тези. По 30 бройки са, майче ги броях 9. И няма смисъл да ми седят, докато примерно на мама ще й трябват или на тате, за да може да дадат на някои техни познати. И тата донесе 4 мартенци за него, за мама и за мен, но беше забравил, че няма четвърти член в нашето семейство и затова ето това е моята. Ето така изглежда, доста дебели и с такова дървено кафяво. И затова остана една и мисля утре да е там на Валя. И като цяло това е за сега. Между другото, последно казвам между другото, тази дума нямам за нищо, извинете ме, но съм свикнала само ние да казвам. Извинявам, ако светлината е така, но тази кружка не свети много ярко и ще трябва майче да я сменяме с друга. Но не знам дали ви казах, но преди час-два там някъде тата се е прибрал от родителска среща, където с госпожата обсъждаха къде ще ходим за края на годината в май месец, началото. Между другото, постоянно повтарям между другото, тая дума нямам за нищо, извинете ме ако ви дразни, и мен ме дразни, но просто съм свикнала да я казвам. И да, не знам дали ви казах, но преди около час-два там някъде тата се прибра от родителска среща, където с госпожата и другите родители обсъдиха гласуваха къде искат да ходим на екскурзия и решихме в средата на май месец ще ходим. Премести се тук, за да може да ме виждате по-добре. Тъй както казах, може би ще ходим в средата на май и маршрута ни е доста натоварен, на доста места ще ходим и да успея тогава да снимам влог. Като цяло ще сме с 2-3 нощувки и на ден по 10 места ще посещаваме без музеите. Музеите стават още повече. Нещата много цяло ще бъде много забавно, защото ще бъде супер дълго и аз обичам да пътувам, особено как съм с някой от моя клас, като Валентина. Да. И да се надяваме, че тогава ще имам памет на тъпия телефон, защото още няма да съм си купила камерата, може би, ще видим. И ако нещо, да, моля ви стискайте палци, защото ако не снимам влог на екскурзията, не знам какво ще направя, ще се самоубия. Или пък много често се случва, тръгвам да снимам влог, но мисля си, че съм включила бутона за снимане, но всъщност не съм го направила. И тогава много ме хвана щая, защото някои много яки неща не съм успяла да ги заснема. И да, още нещо много важно, добре, че се сетих. Между другото, в някой почивен ден ще си правя скрап изцяло, защото тези купените не ми харесват, някакви фалшиви неща. Мисля, че някой ми чука на прозор, защото ще са дигнали. Някакви фалшиви продукти слагат вътре, които не са полезни въобще за кожата. И с това реших аз да си направя. Ще ви трябва няколко лъжици канела, мед за предпочитане да не е захаросан. Не помня още какво трябваше, но ще видя рецептата и някой ден, когато си го направя, може да снимам как да си го направите. Като цяло то е супер лесно. И просто един съд, забърквате той 4 съставки с 4-те съставки и след това оставяте го за един ден в хладилника да се стегне и готово. И все пак това е пресен продукт, не очаквайте с месеци да не се разваля, но ако искате да гарантирате колкото се може повече да има срок на годност, ще ви препоръчам да го сложите в хладилника. И това ще е днешния влог, слагам край и ще се видим в утрешния. До скоро!